Възможно. Почнахме. Но това са били европроектите всъщност на това време. Като се замислиш разум пис, било Червенков пис. То така, пак да повторя нещата. Просто ще ви помоля, след ще ви прочита нещо в рамките на една страница. И веднага след това, преди изобщо да коментираме, просто първото нещо с първата дума, която ви дойде на ума, да я напишем в рамките на този картон с тези маркери. Това е. И сега ще започна. Няма реално заглавието, не е важно, защото не искаше заглавие. Казва се Хамалски шум, защото ми харесва. Но това не е важно. И започваме. Дишам, работя, живея. Дишваме първа глътка въздух, вкусваме първа майчина прегръдка, съзерцаваме света, с пълни шепи грабим от вярата на наши родители, родственици, близки и приятели. Вярата, че сме способни, че с много усилия и труд ще можем да преследваме и избъдваме нашите мечти. В училище научаваме за велики и почти митични хора, променили света, смело хванали уздите на своята съдба. И бум! Абитуриентски бал, поздравления, шампанско и сълзи. Животът е пред теб. Да превъртим лентата 10 години напред, за да видим какво се случва. Любим ден от седмицата. Петък. Най-омразен ден. Понеделник. Бащата на съвременната икономика, Адам Смит, твърди, че основният недостатък на разделението на труда е липсата на мотивация у работника, или по-точно, тук вече влизам в цитат, принуждаването на индивида да изпълнява обикновени и повтарящи се задачи би довело до създаването на невежа и неудовлетворена работна ръка, което е богатството на народа. Изглежда, че 200 години по-късно тези опасения може би са основателни. Как е организиран трудовия процес в структурата на едно малко или средно предприятие? Най-опростеният вариант би изглеждал последния начин. Един или няколко човека отговарят за осигуряването на поръчки, обикновено собственик и управител, а по-голяма група е заета с изпълнението на въпросната поръчка. Двете роли са ясно степенувани. Първата група отговаря за текучеството на поръчки, без които предприятието не би могло да съществува, а втората отговаря за изготвянето на поръчките, срещу което получава заплата за вложеното време и усилия. Логиката диктува, че двете основни групи имат еднаква тежест при осигуряването на приходи за предприятието и следвайки същата тази логика, може да се каже, че всеки участник би трябвало да получи равен дял от евентуалната печалба. Така ли е действително? Първата група, която върши една от двете дейности на предприятието, би трябвало да получава половината от печалбата, а другата група логично получава останалите 50%. Нека сега разгледаме същия въпрос, но обърнем внимание на числеността на групата една спрямо друга. Във всички случаи първата група е сравнително по-малка от втората, а получава половината от общите приходи. Следователно, стойността на човек от група 1 е по-голяма от стойността на човек от група 2, съдейки чисто по финансови възможности. Поглеждайки предишната пропорция, можем да заключим, че по-голяма част от хората, които четат тази статия, принадлежат към група 2, което се отразява и върху начина, по който обществото възприема и третира даден индивид. Как ни третират ближните рефлектира върху нашето самочувствие и дали определяме себе си като ценни, можещи идейни хора, които харесват себе си. Всеки човек е вселена и всеки индивид гори с пламъците на своя характер, темперамент, мечти и цели, произлизащи от тях. Нуждата да подсигури своето съществуване често кара индивидът да изгаси пламъците на своята личност и да остави тези въглени за по-добри времена, включвайки се като зъбче в колелото на работен процес, който той не припознава като свой. Не признава като свой, защото не е съобразен с личните му интереси и умения, не предлага справедлив дял за всеки и след общи усилия, и неговото участие се свежда до изпълнение на задачи и заповеди, поставени от други, без право на мнение. Всичко това звучи допустимо, стига цената, която всеки плаща, да не беше толкова висока. А именно единствената разменна монета, с която всеки разполага.
време. 60-70% от времето, което бихме искали да прекараме с близките си, с любимия човек, развитие на нас като личности и преследване на нашите мечти, преминава в участие в един безсмислен цикъл. Може ли емоциите от трудовото ежедневие да останат в офиса или цеха, без да рефлектират върху един аспект от кратките ни мигове на тази земя? Къде е решението? Не знам, но със сигурност би звучало по сходен начин. Работя, скоби, защото живея, защото дишам. Много мисли. Още във въздуха, все още не са се приземили така. Сега следващото, което ще направим, ще пишем. Да, първата дума, която ви идва на... Някой да не ме вземе. Не е супер важно. Може да са две думи. Това е, после ще разберете защо е едно. Спра гласа. Аз не искам да ги гледам, Не, защото за едната така аз се насочвам мислите в тази посока. Аре, пишете две, ако толкова. Не държа. Не, Няма да ти повлияе. Няма да ти повлияе. Напиши Фики ще да. Две думи. Точно топело. То как беше това да учи Фики Стораровски, ако е като прилагателно, би било една дума. Както имаше Христобот. Чаре, снимаме сега. Айде, толкова. Това може да се вреже. Те заради ме налагаш. Мисля, че съм го достатъчно. Защо го стигна? Ще ви кажете. Това беше моя лична забележка, като на приятелка към приятел. Домашно население. Абсолютно. Свали ми карикатурата само основата. Ако искаш да закрия една, да можеш да пишеш на спокойствие. Виж това. Августин. Защо имената също са думи, нали? Даже цели идеи. Обясни, че причините. Аз написах това, за да тръгнем от някъде. Повод това, че винаги съм смятал, просто го смятам, се убеждавам в това, че съм бил прав. Винаги съм смятал, че е супер абсурдно устроен начин на труд, защото в крайна сметка ние като индивиди и личности се самоподвеждаме в това, че реално нашата стойност като хора, като живи същества, се определя в валута левове и в човекочасове, което пак е определено в Кодекса на труда.
Изследвайки тази матрица, в която се вкарваме, т.е. моето време е равно на хикс лева, реално в един момент задълбаваме нашето развитие на този етап, който е просто да изкараш пари в името на съществуване, било то да издържаш семейство, един ден, дай Боже, да развиеш свой бизнес и ти да повториш реално това, в което живееш, което реално искаш ли маркер? Дай един маркер. Искаш ли да Сега се засилва просто. Към маркет. Ето виж. Но мисълта ми е в това, че начинът, по който нашето общество функционира, е супер глупав. Защото реално така са изместени ценностите, че всичко, което ни учат наши родители, в училище ни учат, че ти си супер яки индивид и ако работиш много, ще се създадеш това, за което си мечтаеш. А в последствие, т.е. залага се и нещо гражданско общество, защо хората не са активни, защо не излизат да си оправят нещата в собствената държава и така нататък. Това мисля, че във всяка една държава, в която съм бил, общо взето този дебат е един и същ, защо няма гражданска активност, защо хората са толкова пасивни и което съм сигурен, че ви е познато. И всичко това, което ние чуваме, нали, трябва да сме активни, трябва да сме супер яки и трябва да споделяме личното мнение, да имаме лично виждане за света и така нататък. А всъщност, реално голяма част от времето ни отива в това да приемаме заповеди просто. Тоест, има един странен конфликт на това, че ти се казва да, бъди личност, бъди индивид, вярвай в това, в което вярваш, нали, застъпвай се за гражданско общество, дрън. Обаче, също така от тебе, въпреки че се очаква от тебе ти да си един супер активен и як човек, същевременно от теб се очаква ти да спазваш заповеди и да си мълчиш, да ти се казва цак, еди колко са часа, прави този проект, както се каже, так, прави това, так, 9 до 5, прави, продавай баните и баните да се правят така. Следователно има един много странен конфликт и очудващо не се обръща внимание на този конфликт, защото аз не мисля, че човек може да прелива от едното в другото, защото все пак сме хора, не сме буркан с течности, която да го прелееш от друг съд и това да приеме същата форма. В крайна сметка това за мен е супер. Конфликт е доста древен, между другото. Аз затова и написах Августин всъщност. Сега не знам дали се сещате кой е Августин, ама това е всъщност един от най-влиятелните, особено за западния свят, светци. Августин Блажен. Това попитах дали мога да напиша две. Всъщност той разсъждава именно за стойността на труда и още в древните общества, още по негово време, той е живял през 4-5 век. Е съществувало доминация на хората, които мислят, над хората, които вършат труда с ръцете. Съответно хората, които са имали възможност да развият такъва си по някакъв начин, естествено от изкушенията на егото си, са започвали да се здобиват с по-голяма и по-голяма част от ресурси. Той е живял в Северна Африка и неговата история между другото е интересна, защото той, живейки в Римската империя, той е бил изключително уважаван. Въпреки че все пак е бил с религия, която се различава от тогава най-масовата империята. Освен това са ги нападнали готи, ако не се лъжа. Това вече, извинявай, че прекъсвам след налагането на християнство. Да. Религията не е. Ясно, но готи, когато са ги нападнали, това, което се е случило, е, че целият град е бил, където е бил той, Сирон, се казва, е бил изпепелен. Пък
само неговата църква остава, защото са го уважавали. Причината да го уважават обаче е била именно неговата философия. А неговата философия е била, че умствения и ръчния труд, труда на господаря и труда на роба, така да се каже, струват едно и също. Независимо дали местиш камъни или измисляш начин, по който да се премести камън, трудът ти е сходен, защото изисква едно и също усилие от теб. И ние имаме винаги желанието по някакъв начин да различим. Ето този човек е измислил какво си, той е велик и така нататък, но само по себе си това не е точно така. Защото погледнете и сферите, в които се развива човечеството, че обикновено напредъка е много мъничък, на малки стъпчици, на това, че един допринася нещо, друг допринася нещо, трети допринася нещо и този, който е късметлия, че да допринесе нещо, до което води до оформяне на някакво цяло, той обира цялата печалба, всичките. И много от хората по света и всъщност в момента отварящата се ножица по целия свят между бедни и богати идва точно от това, че ние имаме развитие, но ние се възпитаваме, сякаш има някакви личности, които са гении. И ние почваме да възприемаме, че има гении, че има хора, които са свръхчовеци, заради това, че се трудят страшно много, заради това, че работят страшно много и така нататък. А всъщност не е свързано с труд, не е свързано с... В смисъл, свързано е, но просто е много малка част от цялата истина. А човек в себе си има желание да вярва, че има хора, които са велики, идеални. Просто защото ние самите себе си виждаме по някакъв идеален начин. И другите хора ги виждаме по идеален начин, особено когато не ги познаваме достатъчно задълбочено. И ние, дори родителите си, виждаме ги в началото идеално. И именно тук е ролята на религията и на вярата. Че тя ни позволява да погледнем на това, че земният ни свят е несъвършен. И единственото нещо, което е съвършено, ние не можем да го видим и не можем да си го представим. Докато вече когато развиваме едно атеистично общество, или общество, което вярва... Да, точно така, атеистично общество. Всъщност тази религиозност се премества на друго място. Тази религиозност се премества в парите, или пък във вярата, в това, че в науката, само че не в науката, която е наука, а в науката, която е религиозна схема. Която е, ето това е телефон, то е магия, защото ти не знаеш как работи този телефон. Ще го изрежем. Какво да напиша, защото си мисля за много неща. Вяра за мен е вяра в собствените си възможности на първо място, вяра в другите хора, вяра, че ти ако правиш това, което наистина обичаш да правиш, ще намериш начин всъщност да си изкарваш дохода от това нещо. Ще се върна на това, което ти чета за това, че всъщност изпадаме в едно такова постоянно мислене на часовете труд, да изкараме за средствата, които имаме и че искаме още и още да изкараме, за да не стига. А то всъщност първо трябва да мислим дали това нещо, което го правим, ни кара да се чувстваме пълноценни и след това те нещата ще се наредят. Една определена сума, която му е напълно необходима той да прекара месеца, ако е месечна сума. И след това той е свободен да реши по-нататък какво може да се занимава. Всъщност може да реши да си остане да работи същото нещо, ако няма идея, примерно, какво друго може да прави, защото има и хора, които, примерно, биха си продължили това нещо. Има хора, които са всъщност
доста щастливи с това, което върши в момента. Нали? Но има хора, които точно заради това, че примерно тяхната сфера, това, което искат да занимават, не е достатъчно добре платено, биха се вкарали изобщо да вършат това нещо. И при тях точно този базов доход е според мен ключов. Всъщност, аз мисля, че е много добро решение за тези области, които все още не са достатъчно добре развити икономически, така че хората да могат да изкарат достатъчно пари. И също вяра в другите механизми относно това, че тя самата система е толкова различна от това, което ние сме свикнали да живеем, че много хора ще си помислят, сега и аз малко говоря, много хора, ни такива хора, които не са тук, не ги познавам, но аз говоря от тяхно име, което по принцип не е окей, но има такива проучвания, да кажем, стъпено нещо, което вече е направено. Има такива проучвания, че всъщност хората не вярват, че другите хора ще работят нещо, а няма да мързуват по цял ден, ако има този базов доход. А всъщност повечето хора, които са попитани на този въпрос, вие какво ще правите в случай, че имате този базов доход, те казват, ще развия нещо мое собствено. Много малък процент казват, ще си почина и нищо няма да правя, нали. Тоест, то не е деградиращо за обществото, нали, цяло. И така, затова всъщност беше другото на вярата, че вяра в другите хора. Че те ще също мислят по този начин, по който и ти мислиш. Да не са толкова по-лоши, няма толкова по-различни разбирания от твоите собствени, защото всъщност и хората няма от едни и същи желания да бъдем щастливи, да сме материално осигурени и да може да се развиваме. И съответно това да бъде и за близките ни, за приятелите ни, за семейството ни. Окей, това е от мен. Човек, нашия съвременник е изправен пред един много сложен въпрос. Постепенно човешкият труд става все по-излишен. И това е тенденцията, както знаете, на четвърта индустриална революция. Обаче, в последните хикс хиляди години еволюция, човек е свикнал той сам да прави всичко в рамките на общността си, да осигури прехраната си, за да продължи рода и така нататък. Това обработва земя, потомява животни. И това са процеси, които са изключително дълбоко у него заложени на подсъзнателно. И сега в един момент, и ако се замислите принципа въобще на работната седмица, 40 часовата, и на нашите близки и роднини, там да има работа, да се развива, да се случват неща. Най-общо казано. Само, че на една елементарна математика ни довежда до това, че 40-часовата работна седмица, продуктивно погледнато, тя е излишна. Сега, от гледна точка на едно консуматорско общество, тя е прекрасна, защото изтормозеният човек, който има ресурси и малко свободно време, е склонен да си изразходва средства. И така да върти цикъла до безкрайност. Само, че имаме, знаете, основното слабо звено в една капиталистическа икономика е нуждата от растеж. Малък, 2-3% годишно, но да го има. Само, че сложено върху една по-дългосрочна скала, 2-3% годишно, това е човешки. Няма растеж. И в тези рамки, окей, нали, започваме, да речем, 17-18 век с масовото производство. Имаше ни гладни хора, които имат някакви реални потребности за задоволяване. И всички те се трудят, защото ще ги задоволят. И е прекрасно, няма да бъдат гладни, ще имат къщи, ще е всичко точно. Но някъде около средата на 20 век, айде да речем 60-70 години, всички реални материални потребности в Европа, в Щатите, други думи в развития свят, включително и в Източна Европа, са задоволени.
И системата обаче, тя е точно един цикъл, една лавина дори е право да напише. Тя няма как да спре. Защото ще рухне да спре и тя ти създава потребности, които ти нямаш. С простички принципи, виж коншето какво има, виж тук, де да знам, iPhone 6 винаги го давам. Аз се опасявам, че всъщност тя ще спре, защото е основана на ресурси, на постоянното потребление на ресурси, което в случая ни прави. Абсолютно, той е много простичък. Принципа, нали, имаш нужда от безкрайен растеж върху крайна планета. Нали, че няма как да е вечно. Естествено има механизми, т.е. сферата на услугите е един вид хитро заобикаляне на този принцип. Защото услугите, ако си ги даваме един на друг, нали, под някаква парична форма, т.е. така наречен, как беше, sustainable development, да избегнем. Но пак стават някакви изключително абсурдни неща. Един от най-успешните стартъпи в САЩ за 2015 година е някаква фирма за доставка на чипси по домовете. Или някакви такива абсурди правят луди пари. Това го говорихме малко. Когато бяхме на една от срещите на клуба, когато си говорихме за това, че хората всъщност трябва да се решат от една част от комфорта си в името на sustainable development, нали ще ползва това, което казах. Устойчиво развитие. Да, което не има устойчиво развитие, по-скоро на опазването на околната среда. И че трябва да осъзнае тая връзка, много, много ясна връзка. Че трябва да се лишиш от някакви опаковки, примерно хиляди, които са си опаковани всички неща, които имаш в магазина. В името на това да вървиш на това. Този разговор винаги го водим с фокус върху околната среда. Дори да се абстрахираме от нея, да речем, че човека достига до съзнанието, да не произвежда прекалено много пластмасови опаковки или успява да ги рециклира всичко. Дори ако се абстрахираме от този момент, в сферата на производството има нещо много интересно. Аз се отварям фирма днес. Нещата ми потръгват, но имам Дари да работи с мен, после Веско, после и така. В един момент работният процес е достатъчно автоматизиран, за да се случва и без мен. Тоест, аз продължавам да извличам приходи, без да върша нищо. Както едни симпатеки, които раздават кредити. Нещо такова. Имам приходи и нищо не върша. Съответно, могат да посветя своето време и внимание върху някаква друга идея. Ако я развия по същия начин, аз ще продължавам да трупам все повече ресурси в себе си или окръга хора, като мен. И съответно тази ножица, за която Веско каза, ще става все по-широка, което практически става и днес. Има една интересна идея на един наш любимец, Сило Янис Варофакис. Знаете, беше финансов министър на Гърция. Представете си абсолютно същата икономическа система, както днес, и една корпорация. Само че собствеността в корпорацията да не бъде у някакъв чичко на островче, офшорно, а да бъде обща собственост на служителите днес в момента в компанията. Който до някаква степен е и принципа, който е застъпен в Китай. И това по много интересен начин ще развие цялата икономика, според мен.